Парламентът е обърнат в свинеферма. 20 човека заградили лидера на Величие и нещо му говорят, се опитват да го сплашват. Няма значение дали става за Явор Божанков въпрос, дали става въпрос за лидера на Величие или за някой друг. Колеги от ВЪЗРАЖДАНЕ, тук не е боксов ринг. В крайна сметка, господин Костадинов, вие като ги изпращате тия хора да се бият или да плашат някого по коридорите, излезте с тях, поемете отговорност. Аз се наложи да викам, за да разтървавам вашите депутати. Един човек срещу 30 човека и го плашат отвънка и го притискат. Недопустимо е, това е Народно събрание. А ако вие не сте разбрали, че вие тук проблема с тях явно не може да си го решите, по парламентарни начини с говорене не става, но и с бой не става, особено в залата. Ама не излезте, защото вие сте вътре. Вие сте лидера на тия хора. Те излизат, защото вие сте им казал да се навънка. Че този бил измамник, че он е бил схемаджия. Това сигурно е така, аз не го оспорвам. Ма защо трябва да го заобикалят пред нашата стая? Трябва аз да излизам. Това не е боксов ринг, разберете го от ВЪЗРАЖДАНЕ. Само губите, като физически се опитвате да се му разправяте с хората тук. Аз съм го видял на гърба си. С Искрен Митев обаче отзад на тъмно. Това не печели. Печели да излезеш и да кажеш истината пред хората. Излизам пред стаята, не мога да мина от вашите депутати. Вие мутри ли сте? Някаква охранителна групировка ли сте? Вие стоите вътре, господин Костадинов. Излезте и ги предвождайте вие. Бийте с тях наравно. Кое няма такова нещо? Той е сниман от 50 телефона отвънка. На къв са пращи, на къв са пращи. Какви са тия разговори между вас? Срамота!